Всички говорим за конски сили, но какво всъщност означава конската сила? Откъде идва названието и защо когато върнем една предавка надолу, колата започва да върви повече? Конската сила е мярка за мощност. Тя е измислена от Джеймс Уат, а това е човекът, който е направил парната машина популярна преди около 2 века. Проблемът му е бил прост. Хората по неговото време не вярвали на парните машини. За тях конят е бил най-сигурният двигател, защото той е теглил, возил, орал и му казвали ехидно такова: добре да, ама твоята машина да не би да е по-добра от един кон. Ха-ха, няма как това да стане. И Уат решил да говори на техния език. Сметнал, че един кон може за една секунда да вдигне тежест около 75 кг на височина 1 метър. И казал: ето това е една конска сила. Моята машина има 10 такива. И хората веднага го разбрали, че неговата машина с 10 конски сили може да свърши 10 пъти повече работа от един кон. Именно затова в днешно време ние не броиме овце за заспиване, а броим конски сили под капака. Истината и интересен факт е, че истинската единица за мощност всъщност не е точно конската сила, а е ват. Една конска сила е точно 735 вата. Но хайде да си признаем честно, колата ми е 200 коня, не звучи ли много по-яко от колата ми е 147 кВт? И тук често идва объркване. Много хора бъркат конски сили с въртящ момент. И разликата е следна. Въртящия момент е колко силно можеш да завъртиш или вдигнеш. Представи си, че натискаш или вдигаш лост във фитнеса. Конските сили са колко пъти ще успееш да направиш това вдигане в рамките на една минута. Ако сравним с фитнеса, въртящия момент е колко тежко можеш да вдигнеш на лежанката, а конските сили са колко пъти можеш да го повториш за определено време. И още един мит. Повече коне не означава винаги и задължително по-бърза кола. Може да имаш кола 400 коня, обаче ако тя е 2 тона, няма да върви колкото една малка кола 1200 кг, която е 150 коня. И магията тук е в съотношението мощност към тегло. И по това се вижда дали колата е пъргава или просто тежък танк с голям мотор. И за да не забравя, ако искаш твоите коне на твоята кола да са здрави, а не уморени и хриптящи, точно за това сме ние в AutoFix Parts. Ние имаме оригинални части и масла, които могат да поддържат колата ти в топ форма и тя се държи винаги добре. Добре, а защо ако върнеш една предавка надолу, колата оживява и става по-пъргава? Много просто. Всеки един двигател си има зона, където дава максимална сила при определени обороти. И когато върнем една предавка надолу, оборотите се дигат и мотора влиза точно в тази пикова зона. Затова усещаме, че колата сякаш оживява, а не защото са се появили някакви по-млади, по-буйни коне под капака. Просто по този начин използваме вече наличните такива ефективно. Така че следващия път, когато чуеш тази кола е 150 коня, помни, че това е чиста физика и малко маркетинг от 18 век, а и много романтика, която ще кара автомобилните фенове да броят коне под капака.